всеки нормален човек, моето утро започва именно в леглото. След като се събудя, си го оправям както трябва. След това сядам и ако има време, играя малко на таблета. Шаря се в социалните мрежи. След това идвам тук, измивам си лицето и зъбите. Отварям шкафа и се чудя какво да облечам. След минути чудене най-накрая избирам дрехата, с която искам да бъда именно този ден. Приготвям си програмата. Намред си да седи тук, готова. Реша си буйните коси и си правя някаква прическа. Зависи колко време имам. След това се насочвам към кухнята. След това си правя плодов сок. След това изпивам сока си на бързо. Глеждам през прозореца какво е времето и решавам дали да си слагам горнище или не. Слагам си чантата на гърба и се опътвам към училище. Почти винаги закъснявам.